Страда много младия футболист. Липса на условия, неосигурени от клубовете, липса на квалификация на треньори, без да се обиждат колегите, пак визирам това лице и аз се вкарам в това цялото нещо. И вече желанието или средата на децата. Това са неща, за които като дали ще е БФС, дали ще са клубовете, трябва да се помисли. Трябва по някакъв начин да се накарат тези деца да бъдат ангажирани повече, да се занимават с футбол. Как ще се случи, нали? Нямам още някакъв план, когато и да имам, дали едва ли някой ще ме чуе по принцип. Но това е първото нещо. Да ангажираме по някакъв начин желанието на децата и любовта да върнем децата към футбола. Да им осигурим условията, които се случат в модерно време. Стига с тези оправдания, едно време сме ритали на сгорията. Едно време бил при 50 години и всички са ритали на сгория. Дори и в Англия, дори и по другите бели държави. Мараканата, нали? Да. Именно. Едно време. В момента всички имат бази, материални бази. Трева, изкуствена, естествена, имаш всичко, спрямо възрастта си минаваш. Започваш на изкуствена, след това отиваш на естествена, отиваш на големи стадиони, отиваш на големи и фитнесите, залите, салоните за подготовка, нали, на самите състезатели за тренировка, хубавите стадиони, амбиентите, абсолютно всичко. Ние това го нямаме.